Здравейте с новините по света и у нас. 913 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие. Положителни са почти 9% от направените общо 10164 теста. Общо 3230 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 273 са в интензивни отделения. Починали са 45 души, а излекуваните са 697. През последното денонощие са поставени 3735 дози ваксини, като общият им брой става 66163. А още информация за актуалната обстановка и разпространението на COVID-19 у нас ще бъде дадена по-късно тази сутрин на редовния брифинг на Националния оператив Щаб. Може да го проследите на живо в ефира ни, както и на сайта bnt.news.bg. Да се направи оценка на ефикасността на ваксините срещу новите варианти на COVID-19, това е поискала Европейската агенция по лекарствата от всички фармацевтични компании, които разработват ваксини. До сега агенцията е одобрила 3 препарата за Европейския съюз – Pfizer BioNTech, Moderna и ваксината на AstraZeneca и Оксфордския университет. В Сърбия пристигна втора пратка от 500 000 дози от препарата на Sinopharm. На 16 януари в Сърбия бяха доставени други 1 милион дози от Китай. Ваксина. В страната се прилагат също ваксините на Pfizer и Sputnik 5. Руската ваксина междувременно беше забранена в Украина. В правителствено постановление е записано, че е забранено регистрирането на ваксини, произведени в държава, призната от украинския парламент за агресор. Германия удължава мерките срещу разпространението на коронавируса до 7 март. Съгласие за това постигнаха канцлерът Ангела Меркел и лидерите на 16-те федерални провинции. На местно ниво ще се решава кога учениците ще се върнат в клас. От 1 март отварят фризьорските салони. Магазините за нехранителни стоки, ресторантите, кафенетата, музеите и спортните съоръжения за сега остават затворени. Постепенно отваряне на икономиката ще бъде възможно, ако в продължение на 7 дни броят на новите случаи е под 35 на 100 000 души. Изправени сме пред трета вълна, с която трябва да се борим. Можем да го направим само ако намалим инфекциите, ако здравните власти отново установят контрол над вируса, като проследят контактите на хората. При ограничаване степента на заразата можем да мислим за отваряне и това искаме. Втори ден от процеса за импичмент на Доналд Тръмп, бившият президент на Съединените щати, обвинен за метежа на 6 януари, когато негови привърженици штурмуваха Капитолия. Според обвинението на опасност са били изложени вицепрезидентът Майк Пенс и председателката на Камерата на представителите Нанси Пелоси. При изложението на аргументите сенатори представиха и неизвестни до сега кадри и аудиозаписи от деня на нападението. У нас ремонт на 2 участъка от Северната дъга на Софийския околовръстен път между кръстовищата за Световрачене и Войнеговци и за село Лукорско затваря за движение участъците. Трафикът ще преминава по обходен маршрут през Чепинци, Неговани и Световрачене. Скоростта е ограничена до 50 км в час. При влошаване на времето е възможно затворените участъци да се възстанови временно движението, за да се предотвратят задръствания. Ремонтът е част от поетапното обновяване на пътя, което започна миналата година. Предвижда се ремонтните дейности да приключат до средата на май. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното ни приложение, последвайте ни в социалните мрежи, а повече за ветровитото и студено време, което ни очаква в следващите дни от Павлета Терзийска.